Здравей, Дракон тук. Днес съм с моят оператор, тъй като съм актьор. Не, днес не ставам за актьор и ще имитирам... Много хора му го казват, вярно е. Да. И аз даже му казах. Да, преди малко. Заснехме много неща, не се получиха, но сега ще имитирам Атълтрит, т.е. пресли, как рейджва. Все едно някой ме убива хакера в CSGO. И когато се изкрещя, аз ще изкрещя две неща. Първият път, когато се изкрещя, ще изкрещя кура за майка ти. Директно едно след друго. Кура за майка ти. И после, защо бе? Ма силно, много силно. Колите могат да спрат даже. А после ще отидем и на там. Оператор е там ще отидем. След колите ще навият. Няма такова нещо, може би. Може да ядем сливки. Не е вярно, това нещо му дърво, това е дърво просто. Аре да. Ма вини мои да дойдете Стара Загора и не знаете къде е това. Ако някой който гледа Стара Загора. Тихо е. Тега. Някой от нашите. Кура за майка ти, защо е? Не, там. Това беше. Дръж се раницата. Чай. Свети. Няма да гледаш моят оператор. Аз нямам сни. Аз показах силката в началото. Между другото, погледайте. Кухи соко. Операторе, лята покава, спокойно. Дето това е моят оператор, който няма да казвам кой е. Кой е това? Не знае. А? Ако някой знае, ако някой ми признае гласа, супер. Пишете в коментарите кой е това. Знаете. Аз съм майка му. Знаете от мен, аз съм майка. Да, това е майка. Вкъщи, защо забравяш с губи? Мога да играя на кампетка. Да, може. Мама ми позволи да играя кампетка. Чай, ма. Но майка ти бе това. Това ще бъде края на този. Кумър за майка ти. Не. Не знам кой. Ще направя джимшот. Между другото, ние сме асасини. И за да ви го докажем. Картинна брата. Да, бавам се. Чайте. Не. Ей така. Аз ще взема. Чай бе, дръж. Нещо като влог, как се забавляваме след даскал. Да, току-що свършихме даскал. Втора смяна. Да, мразим втора смяна. Ще до края на годината втора смяна пичове. Другата година не е Пицуи! И здравейте, аз съм Хеван Бул! Продължаваме с следващия епизод от Stranded Deep. Затворена идея. Дръж. Аз ще видя. Защото не ти вярвам. Дай ба. Ще хвърляме сливки от това. Не, ти как му да върши как му сливи, бе? Па си педала. Това не се болят. Ще хвърлим... Хвърля костюлка, как му да върши как му сливи? Ще хвърлим смолк. CSGO. Това сливки. Да, покажи ма мене, бе. Колко кажеш там, Гарни? Тук си да бе. Чаранцата къде? Брато ти си. Бе, трябва да вземам неговата раница. Там си. Браво тебе. Браво, бе, бат. Браво, бе, бат. Ала му ударя. А? Ала му ударя. Окей. Малко Outlast. Това Алекс ли е, Гъшо?
Не. Някакво куче. Не, бе. Мъга. Сета. Сета им. Ще набере сливи, защото мисля, че това само един удар, който е порахна сега. Чу, буквално да разбирали по карено рано. Да, това между другото не е с сливки, а по принцип лятото озряват. Да, че се озрели за много вкусно. Да, брат, смисъл. Това не наближали. Когато ядеш сливки. И то си казва, what the fuck? Иване, ти и жена ми. Това между другото трябва да го излегна. Ето се жда. Окей. Къде се взял вкус? Сколько ти има, може? Бяло. На дядо тук. На дядо тук. Това ведно го чу как отваря вратата, бате. Страшен педал. Чума се Габи. Габи. Ама не говоря за... Не, неговата сестра се казва Габи, обаче аз не говорих за тази Габи. Говорих за... гаджето на Гочка. Назад. Бавно назад. Деца. Предушни възраст. Познават още нагони от всякъде. Ужас. Верно? Лата видях, че гонеха, тъй ли? Не. Чакай да видим дядкото. Това е между другото дядко от парк шоу, между другото. Кой някой се отвори? What the fuck? А, не. Брат! Човека си беше вътре. Да, именно. Обаче, аз го помислих за куче. Не знаеш защо той беше с кичук. И кичуката се виждаше като муцуната е кучето, брат. И като се виждаше муцуната на кучето, вратата си беше отворена и аз викам, я, безплатна кола. И като гледам кучето и то, нали като се изправя, някой ми става супер странно. Остават ни 3 минути живот. По-точно 2. Чакай. Outlast. Няма го. Не, там си е, но. Как се задайка? Между другото хора, това между другото е тук е врата от Майнкрафт. Как се влезе, пожалуйста? Ще съм такъв. Разбирам. Ама врата. Във въздуха. What the fuck? Не ми... Кой ти е? Но Майнкрафт са гледали, че почу. Много с Майнкрафт са играли, ако са гледали, приемам, ще бъде реалистично. Да. С малко стакалценца. Глупости. Между другото хора, това не е ли кой? Няма ви кажа. Това е началика. Това е задника на Драго, виж колко е малък. Аз задникам, къде ли не го търсих? Доста добре се получи. Между другото, ако някой ми иска задника, ще му го остави тук за подарък. Бате, виж. Операторе! Ай, педал. Оставам си газа в тръбата, бате.